А като се замисля, че почти реших да спра. Тъй, че нямам как да губя време за глупости. Имат ли думата, шепуват в интриги. Аз имам ли думата, рисувам картини. Как да не рискувам, кажи ми, като знам, че страха би ми струвал години. Умувал съм рими, умувал съм схеми и благослови и съм сънувал големи. И колкото слава да се натрупа с време, не съм аз, текстовете Бог ги спуска през мене. Вкарвам новите палки в новите палки. Те смещи не сме спирали да ги гоним от малко. Как да съм част от движението, като имам душа. Пускат се по течението и го наричат съдба. Бутам бизнес, университети, тренировки, бачкане и какво ли не. За одобрението на хората отдавна боли ме. Не очаквам да мислят каквото аз мисля, защото знам, че не виждат каквото аз виждам. Влязали в студиото, знаеш, че ще е разкош трака. С моите бързаме, защото живота кого ще чака. Имам отношение, показвам респект. Тъй, че не случайно излиза се, че вадя късмет. Цяла вечер пред екран не ми е мигвало окото. И не лафе за PlayStation, защото искам оборот. Общо между мен и геймъра е, че вдигаме нивото. Разликата е, че аз го правя в истинския живот. Колко ще извървя тоя път, бе? Преди да изкарам стотинка, бях 11 бона вътре. Не, че е разумно от гледна точка на бизнес, но като вярваш в себе си, знаеш какво ще постигнеш. Държа на практиката, ти държиш на теория. Защото знаеш ли на какво се вика висша ирония? На това, че преди гледах да препиша по история, а сега с перото на Паиси пиша история. Летвате 100 пъти по-нависоко от днеска, но това ни пречи да я прескачаме като Стевка. Даже и в Париж пишех посред нощите. Беге сцената е леш, липса и мусет в ушите. Имам по-лоялна клиентела от тия, дето бутат херц. И обещал съм на баща ми да му купя мерц. Имам отговорност, няма да я избегна, че после в огледало няма мога да се погледна. Защото единственият случай, в който ще кажа провалих се, ако майка ми работи до 65 годишна. Тъй, че нямам как да губя време за глупости. Искам да изпитам на живота всичките хубости. Тварят ми съверите, че се заед съм, но няма как, това е пътя, по който поел съм. И да, кофти ми е като приемат го лично. Дано докажа с резултати, че се струвало всичко. Наборите ми умеят само да разпускат. Важно им е в куба всяка една да налазят. Редят са полупашки в илюжен да ги пуснат, но в по-голяма илюзия от това едва ли ще влязат. И аз преди като всички бях подир жените лесни, сякат мога да ги имам сами безинтересни. Защото има един въпрос, де трябва да си го зададеш. Ти ли мина през тях или те минаха през теб? За какво да повтарям чуждата грешка? Давам твърде много, че да не виждам стойност от среща. И единствено бих жанал плодовете на труда ми с жената, която стане майка на сина ми. Нещата вече случват се, набира бизнеса, а като се замисля, че почти реших да спра. Играта седяла е пуста до сега и ма е чакала. 23-та беше трейлър, сега идва спектакъла.